За да отбележим този момент тук, епископе, всички пастори, на всеки олтар, във всяка църква на Универсал, сега имат елей. И тук ще осветим този елей и елея, който е там, на олтара във вашата църква. Защото в неделя, на 26-ти, последния ден на това събитие, на огорчената жена, Бог ще преобрази скръбта в радост, както промени ситуацията на Анна. Така че сега ще осветим този елей. О, Господи! Вижте, ще го осветим. Ще бъдете помазани. Но отговорът вече е там, сега. Точно както от тук, от това място, Бог чу молитвата на Анна. Той чува и вашите молитви, жени. И чува и нашите молитви. Защото се молим за Неговия народ. Отче мой, това е за Твоя народ. Не е за нас, Отче мой. Това е за Твоя народ, който страда. И ние усещаме тяхната болка, Отче мой. Има хора, които вече не издържат. И само когато те не издържат повече, Господи, тогава техният вик достига Твоя отговор. Достига Твоя отговор. И за това Те молим. Умоляваме Те. Господи мой, чуй вика на този народ, във всяка нация, от север на юг, от изток на запад, по целия свят, на всеки континенти. Където и да има човек, жена, млада жена, може би дете, което е родило друго дете, две деца, които растат заедно, майка и дъщеря. Отче мой, какво може това момиче да даде на своето дете? Тогава, Отче мой, в името на Господ Исус Христос, ние обединяваме нашата вяра за всички тези хора. Това трябва да се случи, Отче мой, защото това е Твоето Слово, това е Твоето име, това е Твоят Дух, Отче мой, Святият Дух. Този вятър, който духа тук сега, Отче мой, ела, за да потвърдиш тази молитва, това благословение, което тази душа моли. Моля Те, ние Те молим. Обединяваме нашата вяра, тук и сега, Отче мой. Никой тук не мисли за себе си. Всички ние се молим. Молим се. Викаме само за този човек, за тази жена, огорчена, Господи мой. Така че, ела да се срещнеш с нея, Отче мой. И в денят, в който тя ще бъде помазана с този елей, Господи мой, нека тя да завладее детето, което толкова много желая в живота си. В името на Господ Исус. Слава на Бога. И това дете, може би, е съпругът, когото ти изгуби. Ти беше унизена. Омъжи се 3 пъти, 4 пъти и всеки път беше унизена. И никой не те утеши. Бог ще ти даде нов съпруг, благословен, Божи човек, за да ви направи щастлив човек. По-щастлива от всички други жени, които не познават или не призовават към живия Бог.